Аз съм Велизар Николов и съм от Стара Загора. На 20 години съм. Занимавам се с актьорско майсторство в Arts University Bournemouth, Англия. Какво те накара да заминеш в чужбина? Доста неща. Едно от тях е просто лични цели и лични желания, всъщност, които исках да осъществя. Все още не знам дали ще бъдат осъществени, защото все пак имам цяло бъдеще пред мен, което е неясно как ще се развие. Но това е един от основните мотиви, които ме подтикна към Англия, по-скоро към чужбина като цяло. Как виждаш България като дете? Хубаво. В смисъл, не съм имал лошо детство. Даже съм много щастлив, че имах страхотно детство и че съм израснал на село и че съм помагал на баба с доматите, с краставиците и съм преживял тия неща, които в днешно време много хора не преживяват. Ти би ли казал, че чувстваш някаква носталгия към България? Определено, но не е нещо, което би ме спряло да преследвам целите си. Не е нещо, което да ме заслепи, така да се каже, и да се втурна обратно, казвайки не мога, корените ми са в България и така нататък. Но мислиш ли, че националността има граници? Смисъл, националността? Как се чувстваш извън граници? Това е интересен въпрос. Ами, смятам, че човек може да бъде човек на света. Не е задължително. Национално може би принадлежиш на едно място. Паспорта ти казва, ти си от тази държава, образованието ти казва, ти си завършил еди къде си. Обаче това не може да спре човек да бъде дете на света. И да ходи да обикаля навсякъде, да живее навсякъде. Някои хора това им е целта, на други хора не. Аз мисля, че бих се чувствал комфортно където и да отида. Голям залък хъпни, голяма дума не казва, но мисля, че бих могъл. И да отида и в Америка, и да отида и в Южна Корея, примерно, и така нататък. Не мисля, че бих могъл да се адаптирам. Аз съм доста щастлив, когато хората около мен са усмихнати. Не е задължително аз да съм човекът, който да е допринесъл за тяхното щастие, но просто когато виждам, че в света има просто хубави неща. Свикнал съм с лоши неща, приемам го. Окей, хубаво. И понякога се чувствам доста зле, че съм склонен да ги пренебрегвам, защото в този аспект съм егоист, смисъл. Не обичам някой да повлиява на моето щастие пряко. Но се чувствам супер щастлив, когато хората са щастливи. И затова бих казал, че за мен щастието е просто колективното щастие, ако това има логика. Забелязваш ли някаква разлика в българината преди да замениш и сега, когато се прибираш? Може би. Не мога да отговоря със сигурност. Определено, комуникирайки с доста хора от Англия, специфично съм осъзнал, че англичаните имат доста по-различен менталитет от българите. В добри и в лоши аспекти, със сигурност. Бих предпочел може би българи като социална среда, макар че не отидох с такава нагласа в началото. И мисля, че ще прозвучи ужасно всъщност. И се чувствам ужасно като да го кажа, но бих казал, че доста по-лесно би им било да намеря някой по-истински българин, отколкото някой по-истински англичанин. Ако да. Ако има една черта от българския характер, която ти, ако имаш възможността, би избрал да се запази в вечността, коя би била тя? Може би родолюбието. Може би това. Защо избра точно това? Защото не сме много голяма държава и не смятам, че си струва да бъдем заличени от лицето на земята. Пам-пам-пам. Просто мисля, че родолюбците просто са склонни да направят повече за просперирането на мястото, където живеят. Аз, въпреки че бих се нарекал родолюбец, аз съм един от хората, които е избрал да напусне, за да осигури по-добро бъдеще за себе си, отколкото да остане, борейки се за по-добро бъдеще на всички. Което е егоистично, но това не ми пречи да обичам родината. Но смятам, че родолюбието е нещо, което трябва да бъде запазено.
Ами и от другата страна на монетата, ако може да избереш една черта, която да се изкорени от българина, коя да бъде ти? Егоизъм. Със сигурност. Защото това пречи на родолюбието. За да си родолюбец, трябва да се научиш да обичаш всички, които са израснали с теб, всички, които са израснали на същата масивна площ, на която си израснал и ти, а егоизма пречи на това нещо. Нали имаше, нали, като отидем в чужбина и се казваме, като срещнеш там българи и сега гледаш, ако гледате предсака един вид за собствена изгода. Това е нещо, което бих искал да го няма. Не мисля, че се струва да предсакваш някой друг. Аз не съм го разбирал това нещо и не съм смятал, че си струва просто. И затова, да. Ти заминаваш в чужбина, не каза, може би е егоистично. Какво се спомена, че всъщност егоизма е много голям. Да. Оф, да, получава се парадокс. Но нека се уточни, нека спомена краен егоизъм. Егоизъм, който, смисъл, това, че аз съм напуснал, е егоизъм от към гледна точка на това, че аз отивам да търся собственото щастие. Но това не ми пречи да обичам хората от страната си, да се държа с уважение към тях, да съм готов да помогна, да съм готов да жертвам нещо, за да допринеса за общото благо. Разбира се, не ходя и така и не отивам да го правя доброволно, но ако се наложи, може би и със сигурност, даже със сигурност бих се отзовал на каквото и да било. Не искам да влизам, не искам да използвам конкретика, макар че е хубаво за аргументация, но да, краен егоизъм. Егоизъм, който превръща хората в тесногради, затворени същества и просто изолират външното човешко щастие и се затварят себе си в семейната си среда. Защото обикновено хората, които нали всички познаваме тая баба от рода си, която обича семейството си всичко повече, повече от всичко, обаче не приема никой друг. И така нататък. Да. Как ти се ще да видиш България? В каква България би се върнал ти? Може би щастлива България, в която всички са заедно. България, в която хората са склонни да се обединят срещу истинския враг. В случая, не, няма да влизам в по-клиширани теми, обаче всички сме наясно с политическото, икономическо състояние на България и така нататък. И как външни сили влияят на икономиката ни и на политиката ни. Просто ми се иска хората, макар че аз не съм един от тях. Склонен съм да бъда, но не съм. Поради простата причина, че съм навън. Бих искал да видя хора, които се обединяват и тръгват срещу врага, както в Хонг-Конг. В момента, ако сте запознати с това, което се случва и с новия закон, който иска да влезе, просто хората се хващат заедно и тръгват и просто никой не може да ги спре. И просто това искам да видя. Какво мислиш, че не липсва, за да стане? Въздържание да направиш стъпка напред, може би. Да. И се колебае човек и се казва, струва ли се, си струва? Не. Вика, то някой друг ще го направи. Аз мога да седя, те другите и без това се мобилизирали, те ще го направят, аз мога да седя вкъщи. Дали един без един човек, с един човек. И като това нещо си го кажат 1000 души. Без 1000 души, с 1000 души. После стават милиони, без милион, с милион, накрая без никого. Да, с приятелката ми, тя се казва Аня. С нея сме се говорили понякога и тя ми казва... Често си говорим в Борно, тя ми казва, тук ми е супер хубаво, чувствам се почти като дома си, обаче никога не е казва като дома си, винаги казва почти като дома си. Тоест винаги има едно място, което е по-хубаво. И да, това е, че... Това, точно това нещо, тая обич към мястото, където идваш, може би е това, което поддържа те емоции вътрешни. Някои хора отиват супер негативно навън, казвайки, махам се от тая България, не искам да се връщам. Може би заради нещо, което им се е случило, нещо, което им е повлияло на мнението и така нататък. Аз също съм имал такива случки. Просто не трябва да позволявам на тия неща да ми позволява да си изградим такова крайно мнение. Мисля, че ние самите себе си се правим нещастни. Обикновено един човек
сам позволява на нещастие да го сполетят. Освен ако не е нещо, което да е някакъв външен фактор, който да оказва влияние на живота му. Така че това, което прави масово хората нещастни, или може би българите, е това, че смятат, че те са жертвата на тия фактори, докато те не са. А ти горд ли си, че си българин? Да, доста, всъщност. Защо? Просто езика ни е хубав, традициите са ни хубави, хората, някои са хубави, други не. От към гледна точка на характер. Външно всички са хубави, всъщност. Доста голям процент от българите. Просто са някакви неща, които ни отличават като нация. И в смисъл това всеки човек от собствен си държава би го казва това нещо, което звучи супер клиширано, обаче просто основно това е, че езика ни го намирам за прекрасен. В смисъл как звучи. И просто традициите ни, тия неща, които са съществували от години, от години, от години, от години. Неща, които просто не всички държави имат. Съм не всички държави имат толкова богата култура. Кои любимите българска дума? Ако трябваше да характеризираш България с една дума, красива. 100%. Даже няма да се замисля. Ако продължиш в чужбина и в бъдеще и със семейство, как би възпитал децата си? Би ли им дал всичко българско, което би искал, за да те познават културата и държавата си, или би искал те да успеят в държава, която е по-добре към нищо? Това нещо съм го мислил, което е притеснително. Не обичам да мисля за деца и за такива неща. Но просто ми минава през ума и мисля, че това, което искам да направя, е просто да отгледам децата си в България. И ако те решат просто да отидат в чужбина, да отидат. Аз, в смисъл, като личност, аз няма да позволя на себе, в смисъл, аз ще се развивам в чужбина и ще продължавам да се развивам в чужбина, но просто искам да, не искам, искам децата ми да им дам това, което на мен ми е било дадено. Ако мога повече, мисъл, което всеки човек би искал. Защото е толкова важно. Защото то е толкова важно. Защото не искам да загубят, не искам децата, всъщност те няма да го загубят, защото те няма да го имат, като се появят, но не искам децата да израснат без този български хумор, тая българска, знам, че звучи ужасно, но тая българска простащина, просто този български начин на живот. Хляб с тютенце и сирене, диня с сирене, някакви такива супер селски и прости неща. Аз обожавам такива неща. В смисъл, израснал съм в Стара Загора, обаче днес ходих с приятели да имам шкембе чорба. И просто напълних я с чесън, с лук и просто е такива неща, които са супер малки. Обаче да правят супер... Едно е такова, ти става супер яко. И просто искам да минат през това нещо. И да минат през проблемите. Да минат през всякакви български глупости. И дай после да решат съдовата. Коя България за теб? Измисли го. Мисля, че звучи супер поетично. Таз, която се извисява над останалите.